Здравейте, хора! Това е продължението на един епизод, който имаше доста спиране. Доста игра за кадър спечели с много добри неща. Просто имам вече клон на Survivor. Его. Ето, чакай. Ето къде. Его. Това вече сигурно е трудно да го спечелиш. Аз мисля, че е супер трудно да го спечелиш. Така че, вие му мислете дали е трудно. Така, Алчеста. Enchanted Book. Спечелих от една въдица, друга въдица. И то енчантната въдица. Ето. Неразрушимост 3. Стръв 2. Също и лък спечелих от там. Безкрайност 1. Представете си какъв е този лъка. Но също и спечелих допълнителна въдица, която не е енчант. За съжаление. Бях спечелил и още нещо. Да, седлото. Дето на коня. Също бях намерил и едно скривалище на... Не скривалище, ми спалмер. Там го убих и спечелих енчантната ябълка, голден ябълка, малко пажни. Бяха общо 17, ама трябваше да се направя водица, за да спечеля тези неща. И също 7 бароти имам, там пак. И общо взето другото от селото. Все още ма яд, че нямаше нищо в пекарната. Поне имам готин кон. Като цяло това иска да ви покажа. И вероятно днес ще сложа много епизоди наведнъж и ще се получи супер голямо объркване. Така че, чао!